Уважаеми господа генерали, адмирали, дами и господа! За мен е изключително удоволствие да участвам в станалата вече традиция годишна международна конференция по сигурността, която се организира от Софийския форум за сигурност и Българската академия на науките. Определено форума е едно важно събитие в тази област и дава възможност за обмен на информация между участниците и провеждане на жива дискусия по проблемите на сигурността, в това число и тези на киберсигурността. В този смисъл може да се каже, че той е една добра платформа за обсъждане на предизвикателствата и решенията в тази област, както и възможност за споделяне на опита и добрите практики на отделните оторизирани структури в противодействие на хакерските атаки, използваните инструменти и разработените стандартни оперативни процедури. От друга страна, в контекста на случващото се през последните години в Европа, в търсене на нови интелигентни решения в областта на киберсигурността, като нова парадигма на концепцията за колективна сигурност в киберпространството, трябва да подчертая, че това е едно сериозно предизвикателство. Това се обуславя преди всичко от факта, че днес в условията на глобализация и интеграция, разбирайки киберпространството като основна среда за социален живот, бизнес и политика, считам, че сигурността в това пространство е такова предизвикателство. Предизвикателство поради особеностите на стратегическата среда, характеризираща се с динамичност, наситеност на трудно предвидими и асиметрични рискови атаки. Предизвикателство, което поставя нови изисквания към държавите членки на Европейския съюз и НАТО, към държавните институции, гражданите и непосредствено към хората, работещи в тази сфера. През определеното ми време в този панел ще се опитам да фокусирам вниманието на всички на някои тенденции в виртуалното пространство, касаещи киберсигурността, както и инициативите на НАТО и Европейския съюз и дейностите на Министерството на отбраната на Република България в тази област. Всички ние съзнаваме, че живеем в все по-глобализиращ се свят, в общество и време с изключително разпространени информационни технологии във всички сфери на обществения живот, включително и в системите, свързани с националната сигурност и отбрана. Световната интеграция и превръщане на виртуалната среда за основна среда за работа благоприятстват увеличаването на асиметричните заплахи и глобализацията на конвенционалния тероризъм, като се наблюдават тенденции за засилване разрушителния ефект с постигане на унищожителни последици на кибератаките и възможностите на групи хора, терористи или правителства да влияят върху политиките на други държави и големи маси от населението. От друга страна, насоченост към елементи от критичната инфраструктура на държави или големи компании, опериращи в световен мащаб, както и нарастване на интензивността, скоростта и сложността на провежданите кибератаки. Също промяна в методите и способите за водене на бойни действия, като в първия етап винаги се отрежда постигането на информационно превъзходство над противника чрез прилагане на съвременни информационни технологии. И накрая, но не на последно място, увеличаване на броя на страните по света, използващи интернет за политически, военни и икономически шпионажи и въздействие върху информационните ресурси на своите конкуренти и противници. Над 120 такива. В световен мащаб са регистрирани множество кибератаки, по-масираните от които са добре известни, срещу бившата Югославия през
1999 година, срещу Естония през 2007, срещу Грузия през 2009 и напоследък срещу Украйна и НАТО през тази година. Наблюдава се отчетлива трайна тенденция, изразяваща се в това, че кибератаките като елемент от хибридната война се превръщат в оръжие за постигане на предварително обмислени и набелязани цели. Така, например, счита се, че разпространение през 2010 година компютърен червей Stuxnet е първият регистриран случай на използване на кибероръжие в света, като 60% от заразените компютри са регистрирани в Иран. Предполага се, че целта на атаки е оборудване на Siemens, използвано за обогатяване на уран. Разработен е този вирус за разпространение чрез Microsoft Windows срещу специализиран софтуер и оборудване на Siemens. Друг регистриран случай е през август 2012 година на кибероръжие. Това е компютърният вирус Schumann, който по непотвърдени данни масирано е бил използван срещу частни енергийни компании в Саудитска Арабия. Предполага се, че броят на заразените компютри е десетки хиляди, като в резултат на хака от строя са били извадени 75% от компютърната мрежа на компанията. Отговорност за атаката поеха небезизвестната групировка Меч на правосъдието, но според твърденията на някои специалисти, зад създаването на вируса стоят държавни структури. Характерните признаци на атакуваните ресурси са пълно или частично парализиране на публичните и държавни информационни мрежи и системи, пълно или частично блокиране на обществените дейности в държавата и пълно или частично сриване на комуникационно-информационната инфраструктура с цел блокиране на дейностите на държавните институции и възможност за влияние върху общественото съзнание и психика. Посочените примери за практически проведени кибератаки дават основание да се предполага, че техните цели за въздействие от отделни сектори и институции могат да се осъществяват и срещу дейността на цели държави. В резултат на увеличаващите се заплахи от кибератаки, органите на НАТО предприеха няколко инициативи, целящи постигането на способности за противодействие срещу тях. Така, например, на срещата на върха в Прага през 2002 година се взема решение за усилване на възможностите на Алианса за противодействие срещу кибератаки. В Рига през 2006 година се взе решение за подобряване възможностите за защита на критичните информационни системи. В Страсбург през 2009 е обявено създаването на орган за киберзащита на НАТО и решение за изграждане и активиране на съвместен център за изследване и обучение на НАТО в Естония. На последните срещи на върха на НАТО в Лисабон, Чикаго и Уелс, киберотбраната беше определена като един от основните приоритети на Алианса, като беше отбелязано, че опасността от кибератаки срещу комуникационно-информационните системи на НАТО и на страните членки нараства. В тази връзка бяха потвърдени приоритетните направления за работа при изграждане на колективните способности на блока, в това число и в областта на киберзащитата, като съответно свързаните с това проекти бяха включени в инициативата Интелигентна отбрана. Алиансът заяви своите амбиции за обединяване на отделните национални проекти за киберзащита с цел съкращаване на времето за тяхното разработване и намаляване на разходите и особено постигане на оперативна съвместимост. В резултат на срещите на върха бяха предприети необходимите и адекватни мерки на политическо и военно-техническо ниво.
вече са разработени и актуализирани в съответствие с настъпилите промени в глобалната среда за сигурност основни концептуални документи в тази област. Разработена е концепция за киберсигурност, за киберотбрана, политика, пътна карта и план за действие. Така очерталата се динамика на процесите в областта на киберсигурността налага определени отговорности на всички страни членки на НАТО, свързани преди всичко с необходимостта от ускоряване на процеса по изграждане на национални способности за киберотбрана във всяка отделно взета страна, в това число и България. По аналогичен начин са поставени проблемите, свързани с киберсигурността и в Европейския съюз и Европейската агенция за отбрана. Така, например, през месец февруари миналата година беше одобрена стратегия на Европейския съюз за киберсигурност, като в процес на съгласуване и одобрение от страните членки на Европейския съюз е доктрина за мрежова и информационна сигурност. Правят се проучвания за стартиране на съвместни проекти в тази област, в това число и чрез инициативата на Европейския съюз Обединение и споделяне. Текста на казаното до тук искам да подчертая, че проблемите на киберсигурността са в полезрението на ръководството на Министерството на отбраната и структурите непосредствено отговорни за организацията на киберзащитата в компютърните мрежи и информационните системи на Министерството и Българската армия и са очертани като приоритетни направления за работа. След срещата на върха в Уелс и по инициатива и предложение на Министерството на отбраната, предполагам много пъти на този форум се говори, бе приета националната програма България в НАТО и Европейската отбрана 2020. При реализация на програмата основно се разчита на българската отбранителна индустрия и оптималното използване на агенциите на НАТО и Европейския съюз за максимизиране на оперативната съвместимост и минимизиране на цената за придобиване и поддържане на способности. В портфолиото от проекти в програмата, осигуряваща постигането на ключови способности за българската армия, е включен и инвестиционен проект Киберзащита, свързан с изграждането на способности за киберотбрана, който се предвижда през 2015 година да стартира. Подобаващо внимание в Министерството и Българската армия се отделя и на проблемите в областта на информационната сигурност, изразяващо се в разработване на адекватни политики за сигурност на информацията, създаване на специализирани органи за информационна сигурност и възстановяване, както и за реагиране на киберинциденти, обучение на кадри в тази област, планиране и реализация на мерки за информационна сигурност във всяка операция на въоръжените сили, участие в международни инициативи на НАТО и Европейския съюз по киберотбрана, въвеждане на технологични стандарти за надежност и сигурност. Само чрез прилагане на всеобхватен подход и на модерно и мрежово взаимодействие могат да бъдат разрешени основните проблеми, свързани с киберсигурността. Това включва консолидиране на усилията на всички заинтересовани министерства и ведомства, бизнеса и академичната общност и други неправителствени организации за разработване на национална стратегия за киберсигурност, създаване на национален орган за киберсигурност, изграждане на национален център за реагиране при компютърни инциденти, както и разработване на програма и план за действие при изграждане на способности за киберотбрана. Предизвикателство е идентифицирането на ключовите проблеми и играчи в областта на киберсигурността в България, както и дефинирането на възможните подходи за изграждане на колективни способности за
киберотбрана в рамките на регионалните инициативи. Като проблеми в областта на информационната сигурност и киберсигурността в България, в това число и в Министерството на отбраната, следва да бъдат посочени недостатъчното количество квалифицирани кадри, неинтегрираната инфраструктура на технологиите за защита, както и ограничения бюджет за реализиране на новите проекти. Скоротечното протичане на кибератаките от една страна и ограниченото време за реакция от друга налагат необходимостта да се обръща по-голямо внимание на елемента на превенция при организацията на защитата. Превенция, базирана на използването на нови прогнозни методи, включваща предсказваща политика за идентифициране на потенциалните рискове за престъпления, преди те да се появят. Прогнозен анализ върху наблюдение на развиващи се потенциални заплахи, разузнавателни прогнози чрез стратегическа обработка на данни, както и възможността за машинно обучение. В заключение искам да подчертая, че само чрез координирани съвместни усилия на държавната администрация в взаимодействие с професионалните академични и обществени организации и бизнеса, работещи в областта на киберсигурността, както и в диалог на обществото и гражданите, Република България ще бъде в състояние да изгради адекватни и ефективни способности за киберотбрана, които да са в състояние да отговорят на очертаните съвременни предизвикателства. Благодаря за вниманието.